Здравейте на всички, аз съм Николас и се връщам с едно ново видео, след като не качвах от около месец, като казах, че ще качвам всеки ден. Съжалявам много за това, но истината е, че исках първо да развия бранда си. Знам, че исках с вас да го направя, но просто сърце не ми позволяваше да просто да правя видеа и да нямам резултати. Не знам, отвътре идваше просто. Като иска да ви покажа какво се случи, как не се прави бранд, както е заглавието, най-вероятно така реших да го направя. А, да се учим заедно от моите грешки и да гледаме към следващия бранд, защото това е. Нямаме избор. Та нека направо да започваме. Та, ето това е Ad Account, както може да видите. Най-различни кампании, много тестване. Първо започваме с загряване на акаунта. Page Post Engagement. Тук е първата ми грешка, която сега ще ви обясня. После Landing Page Views. Вместо да оптимизирам за покупки, оптимизирах първо за гледания, първо за лайкове на поста, после за добавяне на кошницата, после за Checkout Initiated и така нататък. Това като цяло няма лошо в това нещо, но прекарах твърде дълго време в него. Като пари не съм изгубил толкова много пари. 50 евро не е нещо вално. Всъщност и тук има още, просто не съм го дал достатъчно назад. Идеята ми е, че тук няма да направите продажби и ако искате да валидирате продукт, не знам, сложно ми е още да кажа, но по-скоро не би го правил, освен ако не е чисто нов акаунт. Никога не сте пускали реклами. Наскоро направен Facebook акаунт, само тогава може би. Но да, както мога да видите от него, от тази кампания, статистики добри, за AutoCart със сигурност добри, даже има един AutoCart. Но да, идеята е, че оптимизирате за добавени кошници, а не за покупки и е страшно трудно да направите истински продажби. После почнах с Native, което това им бяха основните вид кампании. Ето мога да видите първия опит. Като цяло за първа реклама мисля, че съм доволен, изглежда доста добре, но тук е и втората ми грешка, където си мислих, че това работи. Всъщност да, работи, но определено не ако изпращаш към продуктова страница. И тук това им беше грешката, като да, не е long form copy, нормално дълго копие, като идеята ми е, че с такъв вид native реклама вие просто получавате кликове, които се интересуват да разгледат повече и не искат да купят нещо от вас. Като идеята е с такива native реклами да пращате към адверториали, което за американския пазар е прието и нормално, въпреки че му изглежда малко странно, сега ще ви го покажа. Докато примерно на българския, понеже моят бранд е изцяло на американския, което е грешка номер 3, ще ви разкажа за това. Но като цяло мисля, че това забравих си мисълта, но идеята ми е, че това работи само с Advertorial и не става по друг начин. Поне по мое виждане, не. Така, после тествал съм много. Ето, мога да видите колко съм изхарчил. 100 евро съм изхарчил на тази кампания. Чакайте да видим коя е по-печеливша. Да, тази е кампания. Това е кампанията, която ми донесе и продажбата всъщност. Като... Ето сега ще видим направо рекламата. Ето тази е. Тя е изключително native. Цъка мъгъла за хора, които имат проблеми с съня, понеже продукта ми помагаше и с това. Като ги отвеждах към ето този адверториал. Само секунда. Като изглежда по този начин. Статия. Sponsor Story. Advertisement плюс Editorial. Оттам идва Advertorial. Като както може да видите, буквално история. Но много AI изглежда и наистина дали не знам как една продажба имам. Копирайтинг е добър. Това ми харесва, че успях с този бранд да развия умението си за копирайтинг, като може да видите long form copy, буквално като преди както са правили sales letter-и. Същото го правя обаче в дигитална форма. Обаче е много дълго и... Добре, тук вече влизаме в третата ми грешка, което е, че не разбирам
пазара ми. Нишата ми е много добра, като избирах продукт, много ресърчвах, всичко наистина е перфектно. Проблема е, че не разбирам от менопауза достатъчно, понеже продуктът ми основно е в тази категория. И за това ви препоръчвам като съвет, като почвате нов продукт, не търсете само най-печелившото, което най-много ще се продава, но търсете и кое разбирате всъщност, с какво можете да помогнете на хората, имате вътрешната информация, а не разчитате просто на изкуствен интелект. Понеже този бранд не се чувствам толкова уверен да правя реклами с него, понеже просто не разбирам. И това е истината и вярвам, че ще го усетите и вие. Затова не гледайте просто кое най-много се продава, но и това е много важно. И да е валидирано е важно. Но имам предвид, че също и вие трябва да знаете за нещо и вие да страдате примерно същия проблем, който продавате. Така ще е много по-лесно. Не, че е невъзможно по моят начин. Ето имам продажба, разбира се, даже абонамент, всеки месец по $130, буквално сигурно може да се развия много бранда, но проблема е, че не разбирам. И за това го спирам. Но разбира се, не се отказвам, както винаги. Ето имам само да не и по-добре да не го показвам. Мога да има някаква лична информация. Да. Това само доказва, че е възможно, понеже от native реклама да накараш някой да купи за $130 на месец е нещо наистина нереално. И това ми показва, че е възможно. И американския пазар има много възможности в него, но проблема е, че за такива като нас от България, особено като мене, тинейджери с не много голям бюджет, е много трудно да се пробие. И освен ако нямате финансовия гръб да го направите, за да могат да тествате много ъгли и аз не съм изподелял екрана през цялото време. Ето това е, което иска да ви покажа. $130, €110 на месец абонамент да накараш някой, да, не е много лесно. Като да, за американския пазар, освен ако нямате финансовия гръб, наистина вярвам, че е доста трудно да се пробие, понеже CPM-ите са страшно високи. И вие за да тествате и докато намерите печелившо, сигурно ще сте изхабили $1000-2000 и не излиза сметка. Затова другия ми бранд ще е на българския пазар. Предстои да разберете много интересно нещо, ще го споделя тук, директно в кухнята, първите, които ще го видите. И истината е, че пак се провалих, но научих много от това и ми помогна и се радвам. Ето, това е адверториала, което я показах с още по-дълга лендинг страница, но като цяло изглежда добре. Проблема е, че не го усещам като моето. Наистина. Това вече е лендинг страница, след като са прочели емоционалната история, която ги превежда как са намерили продукта. Един вид. Тази жена. Малко ми е сложно да обясня историята, но идват тук хората, вече четат за механизма, как работи продукта. Тук вече хората са product aware, разбира се. Тук има даже и проучвания, реално аз не продавам, аз не мамя хората, реално продавам истински неща, като цъкнем линка, отиваме към дадено проучване. И ето ги продуктите. Всъщност 3 бутилки, протокол. Другата ми грешка е, че е протокол. Просто разбирате ли, че го направих твърде сложно и това ми е грешката на мен, понеже съм перфекционист и винаги премислям нещата. Не може толкова трудно нещо да се продават начинаещ, като мен. Понеже просто не разбирам. Пак ли не си споделям екрана? Ето я продуктовата страница на много. Така. Ето ги поручванията, за които говорих. Съжалявам. Ето ги бутилките. Протокол от 3 бутилки, което за начинаещ в добавките в американския пазар с моят бюджет е на практика почти невъзможно да пробиеш. Иначе е много хубава ниша, но е за напреднали.
И не ви препоръчвам да почвате с нея, но аз съм ненормален и искам най-трудното, защото ме влечат добавките, защото продаваш само с думи. Копирайтинг, а не визуално. Та да, тук вече е цената. Използвах силен offer stack, съжалявам за английските термини, просто на това съм свикнал. Патриот съм, обичам България, просто се налага. Като да, тук вече има и гарантии, ревюта, малко фалшиви, но така се почва. И имаме различни страници, тук хората My Account могат да си кенсълнат по всяко време, subscription, тук се регистрират, влизат си в акаунта, изпраща им на Gmail код, мала. Наистина много софистицирано за човек като мен, който още няма базата да разбира достатъчно. Затова следващия бранд ще е нещо basic, ще е нещо на българския пазар, ще е нещо, което ще може да се докосне, ще е нещо истинско. Предстои да видите. Това като цяло е от видеото. Иска да направя анализ, къде съм сгрешил, за да може вие да не правите същите грешки, ако желаете. Но може да се учите от своите грешки. Като това е, изхарчих много пари за реклами. Струваше ли си? Да, разбира се. Не мога да сетя друго. Ако имате някакви въпроси относно бранда или нещо подобно, с радост ще ви покажа. Но да, това е. Пробвах се да правя адверториали. За начинащи е много трудно. Stick to the basics. Това е моят съвет към вас. Хубав ден и до нови срещи!